Южен Уелс, вероятно за първи път в своята история, беше домакин на едно от най-големите международни събития за 2014 година. Става дума за срещата на върха на НАТО, която се проведе в Нюпорт и Кардиф. За местните жители това, че на тяхна територия пристигна действащият американски президент Барак Обама, беше събитие от голяма величина. А да не говорим за останалите държавни глави, като германският канцлер Ангела Меркел и британският премиер Дейвид Камерън, министрите на отбраната и външните министри на страните от Северноатлантическия пакт. Жителите между Нюпорт и Кардиф бяха накацали по всички надлези на автобаните, за да се опитат да зърнат поне някой високопоставен кортеж и после да се хвалят пред съседите. President of Bulgaria. Над 150 държавни политически лидери пристигнаха в курортния комплекс край Нюпорт, Celtic Manor, за участие в среща на върха на НАТО. Въпреки спокойствието, което цари наоколо и пасторалния пейзаж, над 10 000 полицаи се грижат за сигурността на политиците и на участниците в срещата. Подготовката за събитието се е провеждала от месеци. Всички полицаи, мобилизирани за охраната, бяха въоръжени и носеха светло-сини шапки. Те оформиха стоманен обръч, затворена кръгла зона с периметър от 16 000 метра, в която се проведе срещата на световните лидери. Организаторите бяха се застраховали още и със специална ограда, издигната около резиденция Celtic Manor, която беше с дължина 20 км и височина над 3 метра. Полицаите патрулираха и с кораби, разположени на пристанището на Кардиф. Бойни кораби на НАТО също бяха в района. Над мястото на събитието имаше забранена зона за летене на под 3-4 км височина. Медийното отразяване на подобни срещи е изключително важно. Хората следяха в реално време събитията в Celtic Manor чрез камерите на най-големите телевизии в света, платили огромни найми, за да си осигурят най-добрите места за отразяване на срещата с коментари от експерти и интервюта. Домакините бяха изградили специален медиен център, в който работеха над 2000 журналисти от Великобритания и света. След срещата постройката ще бъде премахната. И още малко около организацията на мащабното събитие. 200 доброволци, които по принцип работят за правителството, с сини тениски бяха отговорни за организацията на транспорта и комуникациите на участниците. Въпреки усилията, положени от тези хора, напливът от журналисти, оператори, фотографи доведе до транспортен хаос и закъснение от разписанията с часове. Но усмивката на доброволците и усилията, които полагаха, за да се справят с критичната ситуация, някак си обезкуражаваха гнева на потърпевшите. Добрата храна и обслужване също не бяха пропуснати в организаторския списък. Резиденция Celtic Manor, където се проведоха разговорите, беше наела допълнителен персонал, за да осигури приятен престой на делегатите в Уелс. Над 800 души обслужваха гостите. За два дни на участниците в срещата и журналистите бяха сервирани около 15 000 ястия и 12 500 литра вода. Над 80 хотела около Нюпорт, Бристъл и Кардиф приеха гостите и журналистите. И така на 4 септември делегациите пристигнаха. В 12.30 часа си направиха снимка за спомен и започнаха работата по същество. С церемония, почитаща военнослужещите и техните усилия и жертви в Афганистан и мисиите на Алианса. Thank you.
Thank you. Тази среща на върха е от изключителна важност. Някои дори говорят, че е историческа. Тя съвпада с края на един период на планиране и на изпълнение на мисиите на НАТО и с дългосрочното планиране за много години напред. Тук ще говорим за бъдещето НАТО, тук ще говорим за кризите, които са в региона и по света и как ги решаваме. Тук ще говорим за бъдещето на всяка една от държавите в създаването на нови способности и съответно съвсем конкретно и в програмите, които ние подготвяме. Политиката на отворени врати на НАТО беше обсъдена още през първия работен ден. Изводът е, че тази политика е изключително важна за пакта, защото засилва Съюза и дава възможност за справяне с предизвикателствата в последно време. Североатлантическия алианс е все повече глобална организация. Ние не можем да защитим нашите граждани, ако средоточим само на европейската територия. Ние трябва да развиваме партньорство с страните от Близкия изток, от Северна Африка, от Африка като цяло, от Азия, за да гарантираме съвместно както сигурността на нашите граждани, така и да помогне на тези страни да защитят своята сигурност, да гарантират своята сигурност от общи заплахи, свързани с фундаментализъм, тероризъм. И не бива рязката промяна на изток от НАТО да ограничи нашите усилия за адресиране на вече ясните заплахи в сферата на тероризма, пиратството и нарушаване на сигурността в страните около НАТО. Политиката на разширяване трябва да се съобразява с националния избор на съответните държави. Всяка една нация има правото да избере към каква конфигурация за сигурност, геополитически избор да принадлежи, към какъв ценностен клуб да принадлежи и не може трета страна да пречи на този процес или да налага вето върху него. Като отличник в изпълнението на реформите на страните кандидатки за членове на НАТО е обявена Черна гора. Когато става въпрос за Босна и Херцеговина, там, разбира се, стимулът да се продължат реформите беше препотвърден, но разбира се, пътят ще е по-дълъг, когато става въпрос за Босна и Херцеговина. Македония, разбира се, там вече дълго време се водят, както процесът тече, водят се разговори, но разбира се, беше подчертано, че трябва проблемът с името, както и с добросъседските отношения да бъде решен. Македония трябва да препотвърждава този си ангажимент и в крайна сметка, особено проблемът с името, трябва да се реши. Темата Украйна беше доминираща през първия ден на срещата. Президентът на страната Петро Порошенко участва в разговорите, а Алиансът застана плътно зад страната му, защитавайки нейната цялост и суверенитет. Кризата в Украйна не може да бъде решена с военни средства. България ще помага, но ние не можем да пращаме войници и не можем да пращаме оръжия. Кризата може да бъде решена само с политически средства, чрез диалог и чрез съгласие между страните. Вярваме в това, държиме каналите за диалог и комуникация с руската страна отворени, същевременно показваме решителност. Европейският съюз има ясната амбиция да покаже своето единство и своята решителност от гледна точка на украинската криза. За това и видяхте първите икономически санкции. В последно време действията и заявените позиции и действията на Русия се различават фундаментално. Това създава предпоставки за недоверие. Международните отношения се крепят на доверие и Русия, ако иска да възстанови поне частично това доверие, трябва да предприеме конкретни действия, да седне на масата за преговори и да се започне процес на деескалация на конфликта и на трайното му решаване. За НАТО присъствието на замразени конфликти по границите му са проблем.
Конфликтът в Украина, напъните на Ислямска държава да дестабилизира Ирак и гражданската война в Сирия са все заплахи както за страните от близките райони около конфликтите, така и глобални. Това налага в най-кратки срокове Алиансът да укрепи източният си фланг, който в случая е Черно море. Черноморският регион е изключително важен. Той е на практика този мост, този хинтерланд, който свързва двете, геополитически свързва двете кризи. И ще настояваме за ще настояваме тепърва, разбира се, за укрепване на този източен, югоизточен фланг на НАТО. В съдействие, разбира се, всички черноморски партньори, страни от черноморския регион, държави членки на НАТО. Първият ден завърши с неформални срещи на световните лидери. Президентите вечеряха в замъка на Кардив, докато 28-те министри на отбраната бяха посрещнати на борда на военния кораб Дънкан. Вторият ден от срещата на върха на НАТО в Селтик Менър ще започне с авиошоу. Това, което ни направи впечатление, е, че целият град Нюпорт се е събрал по пътя и около нас, за да наблюдава шоуто. След краткото авиошоу и отцветяването на небето на Селтик Манър в червено, бяло и синьо, работните сесии продължиха в динамичен ритъм. Времето за работа беше кратко, а темите за решаване – много. Бюджетът, интеграцията и свързаността на силите, както и развиването на способностите на армиите от НАТО. Най-важният резултат от срещата на върха за България до сега е приемането на план за повишаване на готовността. Това е обобщението на президента Росен Плевнелиев, който обясни, че до сега сме разчитали на член 5 от НАТО да ни пази. В момента се налага да се адаптираме към новите заплахи. Планът за действие е приет и включва конкретни мерки в защита на всяка една от държавите членки на НАТО. В речта на българския президент и върховен главнокомандващ пред колегите му, той пое ангажимент страната ни да се включи и да е активен участник в тези мерки. А за нас подробно ги обясни министърът на отбраната Велизар Шаламанов. Основните стъпки за укрепване на Алианса е първо решение по инвестиране в 16 ключови способности, които са необходими за бъдещи предизвикателства. Това включва киберотбрана, разузнаване, наблюдение и споделяне на информация, прецизни боеприпаси, медицински екипи, повече възможност за мобилност на формированията, за тяхната гъвкавост, създаването на група за бързо реагиране в рамките на 2 до 5 дни, която ще може да подкрепи всяка една нация. Много повече учения. За следващата година се предвиждат над 200 учения, всички от тях свързани. Една част от тях и на територията на България, а пък България ще участва в учения на територията на други страни. Активиране още в по-голяма степен на инициативи от типа на интелигентна отбрана, свързани сили, развитие на концепцията за рамкови нации, където България, макар и с закъснение, поради пропуснати шансове през последните месеци, ще се присъедини към групата на Германия за разработка на способности, ще се присъедини към корпуса за бързо развръщане в Щечин, който ще бъде основен за страните от Източна Европа, засилване на регионалното сътрудничество и партньорството с Грузия, с Йордания,
Много важно за нас е да подкрепим инициативата за съвместни учения, повече съвместни учения в Черно море, съвместно с Румъния и с Съединените щати. Друга част от мерките е отваряне на нашето въздушно пространство и с Румъния и други страни съвместно да бъде изпълнена мисията Air Policing. Искам да попитам във връзка с Air Policing и новия многоцелеви изтребител. Президентът вчера каза, че служебното правителство трябва да изготви законодателни промени, за да може Air Policing в България да бъде извършен от нашите изтребители на граф Игнатио, плюс участието на съюзници. Нещо да ни обясните по-подробно как може да стане това. Имате ли предвид кои държави да се включат в нашия Air Policing? Това трябва да е възможно за всички страни членки от НАТО, тъй като решението за съвместни действия по въздушен суверенитет се взимат от НАТО, от Торехон и Рамштейн. Това, което трябва да бъде огледано, и Румъния вече работи по този въпрос, ние ще ползваме и тяхния опит, е да бъдат изчистени процедурите за използване на въоръжението на тези самолети, тъй като по националното законодателство има национална правителствена отговорност. По нашето законодателство това е отговорност на министра на отбраната, кой трябва да вземе окончателно решение, ако трябва да се използва въоръжението на тези самолети, когато тези самолети не са български. Естествено, това решение касае и страните, от които тези самолети идват, така че тези въпроси трябва да бъдат решени на ниво ратифицирани от парламента споразумения и това трябва да бъде извършено в много кратък срок. Ако искаме българската въздушна сигурност да бъде гарантирана с общите усилия на Алианса, каквато е всъщност практиката. Страната ни ще засили ролята на Центъра по управление на кризи, тъй като хибридните войни използват кризите и създават такива, с цел да дестабилизират обстановката в регионите на въздействие. Има много дълъг списък от мерки, които проистичат от взетите решения вчера и днес и които ние ще ги подредим в един български план за действие, а този план за действие всъщност е най-голямата гаранция за подкрепата, която ни очакваме от съюзниците, включително общо финансиране в сферата на въздушно и морско наблюдение, общо финансиране по развитие на инфраструктурата за учения, така че да има повече свързани учения на българска територия. И в сферата на големите проекти, които много дълго време са отлагани, ние ще търсим стратегическо партньорство с страни от Алианса, тъй като само със собствени сили, финансови, а и икономически, като индустрия, ние не можем да решим в рамките на следващите 6-7 години въпроса с нов боен самолет, бойни кораби, дори и бойни бронирани машини, които са в основата на укрепване на военния потенциал. Независимо, че говорим за хибридна война, все пак в основата е силата на армията и интеграцията на българската армия в структурата на силите на НАТО. Оттам ставаме много по-силни и при некласическите въздействия в сферата на сигурността. Бюджета на страните от Алианса е тема, която е болезнена от години. Заради икономическата криза, бюджетите в страните са намалели до критичен минимум. На срещата в Уелс се взе решение всички да работят по планове за достигане на целта, която е военният бюджет на всяка страна да е поне 2% от брутния вътрешен продукт, като 15-20% да се заделят за инвестиции и модернизиране на армиите. Ще трябва да докажем не просто само на думи и с действие разбирането на всяка една държавите членки, включително и на България, че трябва да инвестираме повече в отбрана. Отбраната не се подарява, тя е колективно усилие. Именно за това в комуникето, което ще бъде прието днес, вие ще видите категоричен ангажимент и пълен консенсус на всяка една от държавите членки, че в следващият период до 10 години ще бъде постигнат така важният параметър за 2% от брутния национален продукт за военни разходи и същевременно за България минимум 15% от този бюджет да отива за придобиване на нови способности и инвестиции в отбранителни съоръжения и способности. България е удовлетворена от това, което е постигнато в консултациите за този текст. И той напълно отговаря на това, което е в визията България в НАТО и Европейската отбрана 2020.
Тя е визия и затова през този месец ние трябва да я превърнем в план и да я превърнем в конкретни проекти, които и след одобрението на парламента да започнат да се изпълняват стриктно и да се изпълняват с използване на всички инструменти на членството ни в НАТО Европейския съюз, т.е. агенциите на НАТО Европейския съюз и партньорство с съюзниците, с цел с минимално разходи, максимална оперативна съвместимост и подпомагане на кооперирането на нашата индустрия с индустрията на страните от НАТО Европейския съюз. Срещата в Уелс се проведе в изключително важен момент. Решенията, взети на нея, трябва да укрепят Алианса и да го направят по-гъвкав и резултатен поради многото огнища на конфликти и новите заплахи. Историческото на срещата днес тук в Уелс е, че всички сме обединени както никога досега. И всички имаме обща визия и общи планове както никога досега. Колко е важно този съюз да бъде подкрепен, нашите способности да бъдат разширени. Няма и не очакваме бърза промяна на ситуация за сигурност към по-добро. За съжаление, кризите се множат. Чака ни един турбулентен период. И ние трябва да бъдем на висотата на очакванията на българските граждани, на европейските граждани, да гарантираме тяхната сигурност. Помислете си, че в армията на Ислямска държава, днес в Ирак и в Сирия, има хиляди европейски граждани. Помислете си, че те могат да решат да се върнат обратно в Европа някой ден, защото те имат паспорти и ние не ги знаем всеки един от тях кой е. Помислете си, че това, което видяхме септември месец в Съединените щати с атаките върху Световния търговски център, не е приключен етап и че всъщност ние виждаме все повече и повече агресия и все по-малко и по-малко стабилност. И тук и нашата армия, достойна, но все още не довела реформата до край. Тук и нашите служби, чака ги много работа. Ако ние искаме да адресираме тези заплахи, нашите служби трябва да са много по-ефективни, много по-адекватни, трябва да се интегрират с западните колкото може повече. По същия начин нашата армия. Само заедно, интегрирани, можем да бъдем ефективни и полезни на народа. Решенията са взети, плановете са в ход, действията предстоят. Уелс ще остане в историята, това е сигурно. Жителите на околните градчета дълго ще разказват за преживяното, неудобствата от затворените улици и драконовските мерки за сигурност, но ще са горди, че са били домакин на историческо събитие, което ще промени Алианса и ще го направи по-силен. Ако с няколко думи трябва да опишем бъдещето на Съюза, това са по-решителен, по-обединен и по-интегриран. Напускаме дружелюбният Уелс, а Полша вече обяви готовност да бъде следващия домакин на среща на върха на НАТО.